От 12 август в Европейския съюз са в сила новите правила съгласно регламента за опаковките и отпадъците от тях. Регламента въвежда строги ограничения за контакта с храни на така наречените вечни химикали в опаковките. Поред новите разпоредби, определенията за производителите на опаковки вече ще бъдат хармонизирани в целия Европейски съюз. Някои маркировки и информация вече ще се изискват и за опаковките, като се гарантира, че производителите или вносителите на опаковки могат да бъдат идентифицирани и при необходимост да се осъществи връзка с тях. По думите на Джесика Рузвал, която в Европейската комисия отговаря за околната среда, регламентът ще спомогне за намаляване на отпадъците, увеличаване на рециклирането и повишаване на безопасността на опаковките, предназначени за контакт с храни.